Значи, здравейте, потребители на YouTube. Това ще е един от епизодите с Link 14 Dъзън. Сега играем в The Galaxy Craft и даже тук се пише The Galaxy Craft Enjoy the Game. Да, защото аз не знам как да правя фактура. С това играя на плотме. Да, т.е. плотмето ми повече харесва, защото ето и китовете. Аз вече играя от 2 дни и главно тези неща съм събрал. Не съм много добри за начало, но... Имам 10 XP колби. Сега ги използвах. Долу беше преди моят спанер, но не ми харесваше, защото там ще правя много неща и с това ще го правя друга спанера. Вземам един саплинг. Нещо става, защото е едно нищо. Да ви покажа спалма. Ето го и него. Тук как се прави фактури, но аз все още не ги разбирам и затова... Да, само ви го казах, че не мога да ги правя. Оттам нататък е PvP. Значи да го бих, аз мислех, че ще видят. Ето MobQ 962. Това е за второто пинг 155. Пари 110. Играчи онлайн, значи колко са влезли сега. 18 power сила, 10 kills. Убивания 5, умирания 2. И да, май, това мисля да е за този епизод. Не знам какво да правя за сега. Като влезе моят приятел с него ще играем. Може да правим още клипове с него. Ама тук ние не играем в една къща. Иначе в повечето сървъри играем в една къща. Нещо много ми лаги, пинга ми се покачи. И да, май... добре, довиждане, очаквайте още епизоди мен и моят приятел. Сега още той не участва в епизод. И какво друго да кажа, нещо... Аз така сървъра ще го имам в описанието. Как се казва... Той аз го каза в клипа. Затова няма да пиша в описанието как се казва, т.е. The Galaxy. Да, ако може, харесвайте.
Пишете коментари, абонирайте се за мен, за да качвам още клипове. И да, довиждане!